Здравейте, продължаваме с Black and White. Остава 13 човека, супер лесно ще е, но ви превръчвам, преди да направите каквото и да е, с превзимането на първото село, да се запасите с малко Water and Miracle, ако имате. Тоест е и това. Аз май имам достатъчно сила. Така че направо преминаваме към превземането. Шадафа! Виждате, вече сме в селото им, пределите на селото им. Сега предполагам, че взимаме това и го ставаме тук и край. Не! Още 7... Още 6 човека. Сега ще вземам още по-голямо количество. Май. Айде! Честито! Villages. It's clear to me we should take those villages, leader. Така, еми превзехме вече най-сетне това индианско село. И... трябва да се насочим вече къде ни е границата. О, ние сме доста близко и до това село. О, доста сме близко до това село също. Какво искате? Храна. Е, все пак преди да ръшнем, така да се каже, е... опа. Ето го вторият квест, който е без свитък. Лета се ядосан. I see some of your minions have strayed. Behold my wrath! Fuck you! Щастик! Тупак! Oh no! They're heading towards the village! Stop them! Put them out! Do something! Така, Шаолина би трябвало да ни помогне сега. Your people are mad with pain and fear. Wow. Let me help. It's the least I can do. These water miracles will be of use, but hurry, that is all. Браво, мерси. Ето за това трябва да го изпълните преди първото село. Сега много трябва да внимавате. Така, така, така. Така. Бързо Water Miracle, без да умира никой. Така, така. Ей, мисля, че се справих доста добре. Така, третия квест е изпълнен. Сега ще е хубаво само да ги изгъся. Все пак. Отново, ако мога. Айде, плиз. Мисля, че дъжда, който в момента вали, трябва да ги загаси все пак. Я? Имам чувство, че тези ще се разпалят. Надявам се да греша. Така, опазихме селото от пълна катастрофа. О, вечер е. Сега е време да видим за светулките. Ето светулка, една тука. Тука нещо. Е, тука виждам една. Може би тука трябва да е. Нали, ако не се лъжи, че това са светулките всъщност. Е, този камък може би. Тука също има. Добре. И тука виждам. Може би под дърветата. Така, сега тези искат естествено да почнат да се развиват. В това село
Все още не са пълни всички къщи. Затова, естествено, това, което ще направя, е да почне да развивам вече второто село. То поне за разлика от първото е пълно. И започвам една с даването на задачите. Вече е готино така. Готино е да имате така повече разнообразие, макар че много добре щях се погрижа за другото село. Така, предполагам, че доста от хората са отишли... Какво стана? Какво викате? Може би по тези неща ще има нещо. Трябва да видя. Какво става? Какво се радвате? Бе, какво се радвате, бе? Не. Така. А и ти? Ти искам да си на нивата. Предполагам, че някой се отиши да строят... Ето, да. Значи почти са го свършили. Вие виждате, доста светълки има. Ето, тук доста светълки има. И тук има. Трябва да погледна наистина. А тук ще им помогна малко. Така. Сега един хил... Вау. Един хил Миркъл. Упс. За... Тея. Готово. И малко храничка. Готово. Добре, сега вече може да продължим. Къде бяха сега светулките? Тука. Нищо няма. Тука. Нищо няма. Тука. Нищо няма. Тука. Тука. Ами, доста ще е трудно те да намеря нещо всъщност. Нека да видим и тук. Лошото е, че вече не мога да подредя, затова не искам да търся. Абе, е голяма работа, и така ще го оставя. А тези искат още домове, нормално. Искат дом. За дичицата! Те имат ли градина? Имат градина, така че няма какво да се притеснявам с тях. Сега вече трябва да се насочвам към следващото село, естествено. Ще им дам още една къща. Опа! Лак! Лак! Виждате, вече съм почти до следващото село. И доста трудно, сякаш трябва още малко да се приближа. 52 му повярваха в мен, тука. Вау, те в моето село повече ми повярват. Колко трябва тук? 439 човек. Добре. Така, ясно вече на всички ви, може би, че... Ай, ти отивай да... Сега ще направя няколко от такива да ловят риба. Искам още един поне, да има с кой да се лафи. Ти искам да станеш дървар. Е в тая гора. И още един пич да ти помага. Защото нали, ставате върколаци. Дърварите са върколаци. И още искам хора, които да ловят трева. Да споделят приказките си, кой какъв сом. Опа! Хи-хи! Хай стига! Толкова съм прито.
Така, чудото ми... Сега ще видим колко на колко процент е. Охо, доста работа има по него. Още 42%. Така... Значи, проблема е тук с сградите, определено. Така, сега да погледнем най-далечното село. 645 човека, доста са наистина. Има много гори тук и с... Аз съм по-близко от лета за това село. Надявам се да успея първи да стигна. Предполагам, че ще ми трябва един мой човек. Я видим. 439. Тъй като тук е пренаселено това село, ще взема една мацка и ще я закарам да живее тук. Надявам се да говори за мен. Yeah. Би трябвало да почне. 439 човека. 438 вече. И тук ще направя една магия за здраве. Айде, не мога да нарисувам сърце. Така, 77 човека, това е страхотно. Така. Интересно ми дали ще ги впечатли водна магия. Не особено. Добре, 77 човека е доста добра бройка всъщност. Тук ще построим още една къщичка. Вау, няма дърва тук. С това сега ще се опитам да напребък. Не, не успях, но достатъчно. Хора повярах в мен. Така, сега отново пак нормалните неща ще се правя. И общо взето е това. Три пъти по 605. Чест казвам, това не знам дали ми трябва. Може би за Lightning Bolt Miracle. Айде идват да се молят. 20% от цялото. Добре, ще ги снабдя с храничка тук. Ако се чудите за какво пазя там с птиците магията, за третото село там, което е по-отдалеченото. Че някак си... Това ми изглежда доста по-лесно за превземане. Което съм до него всъщност вече. Сега с една магия за храна. Аз даже вижте, влизам вътре. 7 човека! Вау! 14 човека. Сега там, където са повече, ще сложа магията. И... що годе... беше добре. Отново ги дам здраве, ама вече не се впечатля толкова. Когато повтаряте една и съща магия, нормално е да не се впечатля толкова. Всъщност бих могъл да използвам и този, за да отида в селото им без проблем да се правя магиите. Е този тук. Но не ми се занимава, че се казвам с него. Без това съм доста близко до това село. Тук бих искал да направя един въркшоп. Но това ще е в следващия епизод. Надявам се да ви харесва този. И до следващия епизод. Чао! Awesome!